Бургас започна безплатно тестване за коронавирус на гражданите си. Британският щам вече е в 12 области на страната. Има единични проби и от няколко други области. Няколко положителни проби от Пловдив, от Кюстендил и вече по една проба от Добрич, от Ямбол, да кажем от Самоков, от Софийска област, няколко населени места. Две компании се биха на запой в хотелски ресторант в Пампорово, който е работил и след 22 часа, въпреки забраната. На място полицията открила само един мъж с счупен крак. Издирва другите. Жертви и роднини на осъдените за просия в Тулуза проговориха пред посвети у нас. Да съм изкарал пари, той ги взима първи. Бе. На мен не ни да. Аз съм с образование човек. Завършил съм счетоводство. Това е под нивото ми. Кон замести снегорин в Пловдивското Момино село. Една кобила, за да го прави това нещо, трябва да я орава. Добър вечер, това е посвети у нас. Повече от ден след като оголен кабел уби 16-годишно момче на тротуара на оживен булевард в София, нито една институция не поема отговорност. Всички започнаха проверки. Столичната община, ЧЕС, Здравното министерство и болница Свети Иван Рилски, където стана инцидент. Но още няма категоричен отговор. Чии са смъртоносната шахта и кабелите в нея и на къде водят? Прокуратурата разследва, родителите искат справедливост. 16-годишното момче издъхва в ръцете на баща си. Аз го обърнах и ме фана, толкова аз не мога. Искам да го издърпам, да си спасявам детето като всеки един баща. Обаче нямам такъв възможност, защото и мене ме фаща, толкова аз усещам някаква вълна, но не признавам нищо, искам да го измъкна, не може. Двамата излезли да чистят сняг, за да изкарат пари. Докато чакали на светофара, момчето стъпило върху стърчащ от шахтата кабел, който бил затрупан. Ток ударил всички, които опитали да помогнат. Сред тях служители на чистотата и полицаи от четвърто районно. Вчера ни сме яли, ни сме пили. Малките му братя търсят него от мен, защото те никога не са се разделили от как живеем с тази жена 18 години. Искам справедливост, да гледат каква държава живеем. Ако не беше, той можеше да е някоя майка с дете. За трагичния инцидент напомняха днес оставените цветя и предупредителната лента, поставена от общината. Всички павилиони в близост до шахтата бяха затворени. Това просто е недопустимо. Да не можеш дори да ходиш по улица спокойно. Непростимо. Друго изречение не мога да ви кажа. Има някакъв оголен кабел, който някой е пипал вътре в шахтата на електроразпределителното дружество. Кабела води до обект, който се намира на територията на болницата. По-късно проверка на район Триадица установи, че са изведени подземно два електропреносни кабела. Кабелите са прокарани по ограждение и уличен стълб до два частни обекта. Единият не функционира. Другият обаче е свързан с оголения кабел, който най-вероятно е причинил токовия удар и се намира в двора на болница Свети Иван Рилски. Този обект се стопанисва от търговско дружество Деня 2016. След разпоредена проверка от здравния министър от болница Свети Иван Рилски заявиха, че не разполагат с каквато и да е конкретна информация и че електрозахранването се извършва от два трафопоста във вътрешния двор. От прокуратурата установяват на мястото на инцидента открит усукан проводник, представляващ източник на повишена опасност. Тези шахти, тази, която я виждате, и другата са отварани преди 3 дни. Това са го казали и някои хора от болница. Проверката на район Триадица показва още, че 4 от 5 търговски обекта в района на инцидента са били захранени с кабел, прокаран под булевард Иван Гешов и след булеварда по светофарен стълб, който днес не е наличен. Проверката показва, че при премахването на този стълб през 2018 е била извършена и манипулация на кабелите към търговските обекти, прокарани по настоящото трасе. Пешеходната пътека, както е този господин, си минаваше ето от тук, където сложиха тия двете. Беше направо, тя напълно ненормално е сложена на криво. Този стълб, това е от година-две този стълб. Беше е точно до шахтата.
кабелът излизаха от шахтата, отгоре си отиваха нормално, без да има, нямаше никога да има проблем. Проверка направиха и от ЧЕС. Оттам заявиха, че нямат свои кабели във въпросната шахта. Мрежата ниско напрежение на компанията преминава от другата страна на булеварда. В дружеството през 2011 е постъпило искане за присъединяване на павилион. Точката на присъединяване е най-близкото възможно място от мрежата на дружеството, където се монтира и електромерът. Съоръженията след електромера се изграждат от клиента и са негова собственост и ангажимент. Собственикът е декларирал, че инсталацията отговаря на изискванията за безопасност. Много хора считат, че нещастие е. В никакъв случай тези неща не трябва да се гледат като нещастие. Техническата подготовка на кадрите, за съжаление, в последните години върви надолу. Все по-малко стават технически грамотните хора в България. Професор Иван Миленов, който освен преподавател е и вещо лице в съда, има още подобни случаи, които обаче не са обществено достояние. Правилата изискват всяка година да се правят изпитания на изолацията на кабелите под земята и всяко захранване би трябвало да има защити. Европейските стандарти са въведени у нас още през 2004. По думите ви обаче разбирам, че тук или няма такава защита, или тя не работи. Точно така. Значи тук тези неща трябва да задействат. Защитите са бързи, много съвременни защити са и явно, че нещо не е направено както трябва. Какво точно се е случило, трябва да покажат назначените от прокуратурата съдебно-медицинска и техническа експертизи. И още за това, как у нас се спазват правилата. Управител на нощен клуб в центъра на Разград е арестуван заради редица нарушения. Няма право да работи, а в заведението му имало 30 клиенти, а не както е по актуалната наредба на здравния министър, само до 15 разрешени, които могат да се съберат на едно място. В заведението с нощи към 23 часа е имало и един непълнолетен. Образувано е до съдебно производство. Ще има глоби. Полицията издирва да санкционира и две компании в Пампорово, които са си спретнали масов бой, при това по време на неразрешен запой. Продължил и след 22 часа. Полицаите дошли на място по сигнал, но там ги чакал само един мъж с счупен крак. Инцидентът е станал след полунощ, когато заведението би трябвало да е затворено. На телефон 112 в нощта срещу събота е подаден сигнал за пострадал човек. Освен спешна помощ, на мястото отишла и полицията. Там бил само 27-годишен мъж от Сопот, чийто крак бил счупен при сбиването, съобщиха от полицията. Заведението, където се е състоял среднощният бой, се намира в центъра на курортния комплекс. Не ни допуснаха да снимаме вътре. Управителката отказа да застане пред камерата. Каза, че такова нещо не се е случвало, нито пък е имало хора след 22 часа. Разпитаните до момента участници в сбиването също отричат. За възникнало сбиване е било образувано досъдебно производство, но към момента се установяват все още самоличността на участниците в сбиването. Пострадалият не е настанен в болница. Полицията издирва и другите участници в сбиването. Британският щам на коронавирус е вече открит в 12 области на страната ни. Последните изследвания на Центъра по заразни и паразитни области показват, че той се среща вече и във Враца, Ямбол, Добрич, Кюстендил и Велико Търново. А проби от Кюстендил дори доказват, че британският щам е у нас поне от края на миналата година. Ако до миналата седмица заразени с новия британски вариант бяха установени основно в Западна България, това вече се промени. Случаи има и в централната и в източната част на страната. Най-много заразени с него има в столицата, но именно столичните лаборатории изпращат и най-много проби за секвениране. Има единични проби и от няколко други области. Няколко положителни проби от Пловдив, от Кюстендил и вече по една проба от Добрич, от Ямбол, да кажем от Самоков, от Софийска област, няколко населени места също така. 101 са общо потвърдените за британската мутация проби до този момент. Заради твърде малкия брой изследвани, под 200, на този етап не могат да се правят валидни изводи за мащаба на разпространение на варианта на вируса. Освен това се изследват съмнителни за варианта проби, а не случайен процент от положителните за вируса. Трябва да имаме предвид, че това са насочени изследвания. Насочено сме търсили тези мутанти. Трябва много повече изследвания, ако може 5 до 10% от положителните проби, каквото е изискването на Европейския център за контрол на болестите, да бъде секвенирано. Към този момент това е технически невъзможно.
Максималният капацитет на центъра е 96 проби седмично. Другата седмица обаче това ще се промени. Въвеждаме нова методика, нов апарат, с който поне 200 проби на седмица можем да направим и повече дори. Изследваните до този момент проби не показват разпространение на някоя от другите значими мутации на вируса. В Бургас започна безплатно тестване на населението. Разкриват пунктове за това. Мярката идва след като градът отново попадна в червената зона на разпространение на заразата и се нареди на второ място в страната след София. От днес в Медицински център 2 в Бургас е обособено специално помещение, където да се извършват безплатните антигенни тестове. Румяна Митева е сред първите днес, които бяха проверени за вируса. Не е притеснена заради нарастването на случаите. Не бих казала, че притеснително. Здравната система, когато е на ниво, мисля, че няма проблем. Днес само 11 души са дошли да се тестват. Няма наплив, хората те първа научават. Това са бързи антигенни тестове на място, ги правят, които се проявяват за 10 на 15 минути. В общо 5 медицински центъра и поликлиники в Бургас хората могат да се тестват безплатно. През последните дни се е увеличила и работата в триажният COVID център на Бургаската болница. В момента с COVID водя пациент, който е с доказана и пневмония за хоспитализация. Заради нарастването на новите случаи се завишава и контролът за спазването на противоепидемичните мерки. Разкриват се и допълнителни легла в COVID-отделенията. Утре ще заседава областният щаб, който да реши дали трябва да се предприемат и по-радикални мерки, като затваряне на молове, търговски обекти и задължително носене на маски на открито. И нещо, което може да видите само в нашите новини днес. Жертви на бандата за Прусия, осъдена в Тулуза, проговориха пред посветил нас. Според разказите им, организаторите са прибирали всичките пари на просещите. Роднини на осъдените пък твърдят, че всичко е измислица, а съдебният процес във Франция е нагласен. Както в посветил нас първи ви съобщихме преди седмица, съдът в Тулуза осъди 16 българи като организатори на аферата с трафик на просяци на 3 до 8 години затвор. Репортаж Иво Никодимов и Станислав Златев. Оставам си чашата и съм бил по тавери. Така започва разказа на Ярзо от плевенското село Петърница. Изненадва с откровенността си. Оказва се, че е просил не само във Франция, но и в Германия и Гърция. Навсякъде е работил за един от осъдените в Тулуза. Еми ви сега Янко от Бъркач. Той човек дойде тука, предложи ми, даде ми пари. Нали, ама не в количество. Така. Даде ми някакви пари да му прекарам. Да. Аз ги оставих на моята, там български пари не горят, нали знаеш, добре. А. И към стотина, 120 реални. Да. И Ярзо тръгнал с Янко. Просил и свирил с кавала си. Винаги на оживени места в центъра на града, там където минавали заможните туристи. Супер! Да. Нали? Седа, щом никой те не закача, минават народ. И хората пускали монети и банкноти в чашката пред него. От сутрин до вечер му се полагала една бутилка вода, два круасана и една вафла. Янко го прибирал вечер да спи. Колата. Дъж, вали, вали, бе, ти си бусам. Да, така се наредиме по двама, трима. Вътре колата. Той са жена си отпреди. В съседното село Бъркач намираме брата на двама от осъдените в Тулуза. Оказва се, че петте фамилии, които според френския съд са контролирали просията във Франция, са от един голям род. Всичките ми са роднина. Всичките, които са в затвора. Не знам да има трафик за хора. Аз не гледам тук да има просици, да има някой да е изнудал зорлен да иде да проси и такива. Това просто не знам откъде идва и какъв е този голям шум. В село Градина живее Красимир. В задния двор на къщата му е една от караваните, за която местните твърдят, че била част от импровизирания лагер в Тулуза, където живеели просещите. Красимир признава, че е бил много пъти във Франция, но отрича да има общо с осъдените в Тулуза. Във Франция аз имах приятели с ученици, които съм ходил съм при тях, нали, живял съм, видял съм Айфелова такова, обаче никога не съм просил. Аз съм с образование човек. Завършил съм счетоводство. Това е под нивото ми. Това е съпругата ми. Завършила е банково дело.
Задържаните за аферата с трафика на просеци първоначално били 18. Братът на осъдения Тихомир твърди, че братовчет им Борис не дочакал делото. Починал в затвора в Тулуза преди малко повече от година. Беше му чупеното ребро на момчето, беше абсолютно се целият посинен. Е бил момчето, но тогава не е мал абсолютно никой. Ярзо пък признава, че се прибрал в България няколко месеца преди арестите. Ама изкарали някакви пари? Ми би сега, аз за пари не съм изкарал. Аз и да съм изкарал пари, той ги взима той, бе, брат. На мен не ми дава. Твърди още, че докато просил, заделял по някое друго евро и крил парите си под един мост. Янко обаче разбрал и с бой принудил Ярзо да признае къде са парите. Това е, господа. За пета поредна седмица намалява броят на новозаразените с коронавирус в света, съобщи Световната здравна организация. В Великобритания влезе в сила нова мярка против разпространението на коронавируса. Карантинни хотели за пътници от високорискови страни. Разходите се поемат изцяло от влизащите в страната. Новата мярка влезе в сила в 6 сутринта, а първите пътници, подлежащи на карантина, пристигнаха на лондонското летище Хитрол. От аерогарата заявиха, че новата разпоредба се прилага успешно и на опашките на границата се чака по-малко от час. В червения списък на високорисковите на COVID страни влизат 33 държави, сред тях Португалия, Бразилия, както и страни от Южна Африка. Пътниците ще плащат 1750 паунда за 10-дневния си хотелски престой, който включва храна, транспорт и тестване. Хотелите се резервират от правителствен портал. Излизанията извън стаите са силно ограничени, но за карантинираните се полагат специални грижи. Ще се обаждаме всеки ден на всеки гост, за да видим дали имат нужда от нещо, дали се притесняват от нещо. Освен това ще има осигурени от правителството обаждания за проверка на психическото им състояние. Ще звънят професионалисти. На ден ще има по 2-3 обаждания, за да се види дали хората са добре. Глобите за хора, които не изпълняват новата разпоредба, са от 5000 до 10 000 паунда. Прочутият римски културен комплекс Аудиториум стана вакцинационен център за имунизация на хора над 80 години с ваксината на Модерна. Италия отложи повторното отваряне на ски курорти, които трябваше да отворят днес, за не по-рано от 5 март, предвид бързото разпространение на британския вариант на вируса. Мразовито време обхвана Тексас и принуди щатската компания за доставка на електричество да наложи поетапно изключване на тока. Така почти 3 милиона потребители останаха без електричество насред бушуващи снежни бури. Президентът Джо Байден обяви извънредно положение и така щатът ще получи като помощ федерални средства. Температурите в Тексас се редуваха от минус 2 до минус 22 градуса. А у нас кон замести снегорин в Пловдивското Момино село. Животното всяка зима чисти тротуарите в селото с помощта на специално дървено приспособление. Веска е на 16 години, а със снега се бори вече 8 зима. Има значение колко е снега, ако е по-голяма снега, много по-трудно се движи това нещо. И като е по-голяма снега, минавам точно отпреди, за да го избутва. Иначе ако натискам, няма да може да избутва снега. Имаме по-малко, след това минавам, когато почти не може, минавам с малкото. Ролята на снегорин играе дървено приспособление. За него идея дал кметът. Той се урмах човек, жив дял. Някъде съм гледал с леки коли дърпат. А това е удобно, защото от всякъде минава. Просто ние си знаем къде трябва да се почисти. Пред магазини, по главните артерии, по тротуарите, от хората. В другия случай слиза долу. Ето машини са почистили, а това е опасно и за тях. Само за час и половина Веска изчиства тротуарите в селото. Ако била за да го прави това нещо, трябва да е орава. Иначе ако не е орачка, няма да го прави. Да оре, да търмаче, такива работи. Иначе се плаши и жопяга. А наградата за Веска е вкусна храна, хляб и нови подкови. Пореден ден следено време. След отрицателни температури сутринта в цялата страна в много райони останаха под нулата и през деня. Какво да очакваме утре? След малко от Павлета Терзийска. Спокойна нощ!